Тук сме заедно с групата на ГЕРБ СДС в Столичния общински съвет, но не на Московска 33, а на място, на което кметът Терзиев със сигурност не е идвал, особено откакто е започнал ремонтът на Опалченска, ремонт за който няколко месеца вече хората продължават да протестират, имат своите абсолютно аргументирани искания. И ако те в началото бяха за това да се запази растителността, която абсолютно незаконно беше отрязана по Опалченска, днес хората продължават да искат безопасността си и това след като излязат от жилищните си кооперации да не стъпват директно на пътното платно. Искат по-широки тротуари. Затова ние като група в Столичния общински съвет спазваме обещанието си и въпреки внушенията, които се опитваха да направят и ППДБ и Спаси София, в няколко поредни извънредни заседания на комисии съвместни, които се опитвахме да разберем от кмета какво точно налага и защо не иска да измени проекта, ние се наслушахме на внушение за това, че правим тези комисии предизборно, политически. Изборите минаха. Ние обаче сме тук при хората, където сме цяло лято, за да спазим ангажимента си и за да ви кажем, че днес ще се внесе доклад в деловодството на Столичната община, с който доклад ние искаме кметът да направи всичко необходимо, така щото тротуарите и пътните платна да бъдат променени, проектът да бъде изменен. В рамките на 2 месеца от влизането на решението, което трябва да бъде гласувано в Столичния общински съвет, за да може на Опалченска да бъдат изпълнени исканията на хората. Ние само по себе си внасяме един граждански доклад с исканията на хората, защото сме до тях и искаме те да бъдат чути. Не бяха чути на 2 извънредни комисии, сега ще бъдат чути през доклада, който внасяме и призоваваме и останалите групи в Столичния общински съвет да се присъединят към нас и да гласуват този доклад, за да може преди всичко да има безопасност за хората, които живеят тук и хората, които ще се налага утре да преминават по тези тротуари. Давам думата на Драгомир Младенов, който вчера беше заедно с хората тук и вместо общината да прави обществени обсъждания, каквото всъщност не прави, ние сме хората, които общуваме с гражданите и им обясняваме какво точно ще внесем преди да го направим. Здравейте, колеги, уважаеми софиянци, този доклад, който ще внесеме след кратко време, е най-вече подадена ръка. В последните месеци наслушахме много напрежения, които идват от страна на администрацията на Терзиев, както и от общинските съветници, които подкрепят неговото управление. Ние искаме да подадем ръка. На първо място към гражданите, които живеят тук, на които им се обяснява, че техният интерес няма значение пред това, че живеят в Милонен град и за съжаление се оказали тук. На второ място подадната ръка към всички колеги общински съветници, които по една или друга причина до сега подкрепяха проекта по начина по който е. И на трето място това е подадена ръка към кмета Терзиев, който може да поправи една своя голяма грешка, като реши и се съгласи да съдейства за това препроектиране. Няколко думи за самия проект в детайли. Нашите две структури на Възраждане, на ГЕРБ и на Сердика, на която аз съм начело, в последните месеци са в постоянен контакт с хората. И всъщност се получава, че ние сме единствените, които по някакъв начин предоставят обществено обсъждане за това как да се препроектира проекта. Всъщност ние искаме препроектиране на проекта, даваме конкретен срок, в който това да се случи, за да не каже някой ГЕРБ просто стопират този проект, блокират го. Ние искаме той да се случи, но ние чуваме много често колегите от Спаси София да казват, че София трябва да е град на хората. Това е едно от основните предложения, което е застъпено тук. Щом трябва да бъде град на хората, хората искат по-тесни пътни ленти и по-широки тротуари. Това е застъпено в нашия проект, това е основна част, повишаване на безопасността чрез поставяне на обезопасителни мантинели и прегради, камери за снимане за висока скорост, разбира се, острови, които да падат пешеходците. Това е основното, което е застъпено. Разбира се, има и други технически детайли, свързани с озеленяването. И ако искате сега... Не само да кажете, във връзка с платната, да, които бяха, нали, увеличени и за тесните тротуари, което е най-голямото притеснение на хората, беше няколко пъти да обяснено от управляващите, че това от ринговите булеварди, т.е. той трябва да свържи и да бъде ринг около
идеалния център и затова тук няма да бъде по този начин успокоено от движението с малко ленти и големи тротуари, за да може повече трафик да се изнася от тук и да не минава през, все пак не сме центъра, но не е, нали, идеалният център, не говорим за... Широкият център. Да. Вижте, ще го кажа така, някой не си е чел достатъчно нормативните актове. Ние се консултирахме, нашите срещи бяха от две цикли, с гражданите и с експерти. Тези експерти казват следното, има една наредба 2, има и други наредби, сега няма да ви губя времето, но мога да ви ги предоставя. 3,50 габарит на лентите се изисква само при тежкотоварен трафик. Това, което ние предлагаме в момента е две от лентите, които ще бъдат за лекотоварен трафик, да станат 3 метра, а бус лента да стане 3,25. По този начин ще спечелим достатъчно пространство, като приоритета на хората е този източния булевард, тротуар, който е тук, да бъде по-широк. Първо, защото тук е така известната сграда с отрязаните дървета и второ, защото това е единственият тротуар, който води до асансьора на метростанция Опълченска за трудноподвижни хора, майки с деца, т.е. те искат това спечелено място, ще го дадем да разширим този тротуар. Това е абсолютно невярно, че не може да се спечели място. Може и съм сигурен, че още на следващата сесия ще го докажем с това препроектиране. Не е късно да се промени. Не, спрямо члена, който го правим епизод. Ако мога аз да кажа няколко думи. Да. Добро утро и от мен. Тук сме на място, където всъщност спасението на София роди опълченците на София. Опълченците са гражданите, които живеят в района. Въпросният доклад, който днес предстои да бъде внесен от групата на ГЕРБ-СДС, както вече господин Хикимян каза, надяваме се към него да се присъединят и останалите колеги от другите политически сили, защото това е единствената възможност с общи усилия да постигнем по-добри резултати и да чуеме това, което всъщност гражданите искат от нас. Само преди минути при нас дойде техническото лице на обекта. На моят въпрос дали спазват линейният график, беше отговорено, че към момента се спазва изцяло, така както е зададен. Освен липсващите дървета, бяхме преди по-малко от месец тук по време на тяхното изрязване, се оказва, че в момента се прави отливният канал. На следващият ми въпрос, кой елемент е бил най-труден за изпълнение по време на реализирането на проекта, се оказа, че именно тази подземна инфраструктура, която към момента е изградена. Предстои да се изгради надземната инфраструктура. Всъщност, това е нашето предложение, както вече колегата Драгомир Младенов каза, по отношение на пътното платно и на тротуарите, трябва да се преосмисли проекта. Приключвам със следното и казвам, прецедент е и това с доклад на общински съветници да се спира строителен обект в София. Ако до сега не е променен, как смятате, че това ще помогне да се промени? Ще има ли такава воля и ще остане? Доклада е процедура, през която ние можем да го направим. Надявам се да се прояви воля от страна на господин Тързиев. Много пъти стана, но че проекта не е от сега. Не изглежда сложно. Да. Изглежда всичко като наинат, за съжаление. Всичко се прави срещу исканията на гражданите. Вижте, ние искаме да задължим кмета в рамките на срока, който бъде приет, да препроектира проекта. Това не е въобще сложна задача и не е късен етап.